when an exhausted camel was seen collapsed on the side of the road in the middle of the Algerian desert, this truck driver stopped to provide water to the thirsty animal. When this calf fell into a canal with very strong currents, it seemed sure that it would drown, and if it wasn't for this brave man who risked his life, it certainly would not have survived. Vegan, 'cause you are so loved. With profound, humble gratitude and love to all venerated enlightened masters, we bow to the Almighty in soulful gratefulness for gifting us with their holy, blessed presence. May all beings be awakened by their divine grace. Etc. Em đi qua chuyến đò ơi à, sao em đành vội. Tôi xin làm đá cội và lên thành phố. That song has a spiritual candor, huh? Like I'm plain in the world and do not know where my original place is. We just say, when you pass by here, this place becomes like a party, very happy. Yeah. So I will become a hotel. I'll let you rest for a while if you want to stop by. And another sentence he says, when you pass by here, don't hurry. Means stay for a while. Yeah. And I will become small stones and move along with your footsteps. Please keep watching to find out more. The neighbors are vegans. Their children are vegans. Their dog, cat, bird, even frog people in their pond are vegan. What to do now, man? Easy, easy. Don't hide. Just turn vegan. Поздрави, благородни приятели! За мен е удоволствие да бъдете с нас за днешното предаване. Аз се казвам Красимир и съм щастлив жител на прекрасния Пловдив, България. Нашите гостоприемни българи ви канят да се потопите в спиращите дъха природни пейзажи на страната и да се насладите на техните вкусни вегански деликатеси. Нека намерите Божията любов, докато се възхищавате на красотата на творението. Известна като една от най-старите страни в Европа, България се намира в югоизточната част на континента. Нацията с богата история има записани 10 обекта на световно наследство на ЮНЕСКО и е рай на природни красоти. Всичко, от планински върхове до девствени крайбрежия, може да бъде намерено в България. Национален парк Централен Балкан
един от 3 национални парка в страната ни, е местообитание за над 2000 вида растения и 303 вида животни хора, от бозайници и птици хора до влечуги, земноводни и риби хора. Този национален парк е също дом на вековни букови гори, които са обект на световно наследство, като в горите има много стари дървета. България е също така място на повече от 550 целебни минерални извора, за които се твърди, че имат специални възстановяващи здравето свойства. Те са сред многото атракции за 12 милиона посетители на моята страна всяка година. Главна религия в България е източно православното християнство, с богата история, пропита с традиции. Много величествени манастири могат да се видят и с нашата страна, като например Рилския манастир, който е друг обект на световно наследство на ЮНЕСКО в България. Благодарим ви, сияйни зрители, че ни позволихте да споделим удивителните факти за моята страна България с вас. Нека силата на Бог вътре във вас ви напътства да взимате благородни решения в живота. От години върховният учител Чин Хай, веган, озарява нашия свят божественото си учение. Като един напълно просветлен учител, тя предава метода за медитация Куан Ин на онези, които желаят незабавно да открият божествената природа в себе си, за да постигнат за един живот вечно освобождение от кръга на приражданията. Методът Куан Ин се практикува от всички просветлени учители, като обожавания почитан от света Шакямуни Буда, веган, обожавания Божи син Исус Христос, вегетарианец, почитаемия учител и философ Конфуций, вегетарианец, почитаемия Господ Кришна, вегетарианец, почитаемия учител и философ Лао Цзъ, веган, почитаемия Господ Махавира, веган, обичания пророк Мохамед, вегетарианец, мир на душата му, Шри Гуру Нанак Дев Джи, вегетарианец и много други. Върховният учител Чин Хай, веган, подчертава, че ако винаги помним Бог, служим безкористно на другите и следваме законите на Вселената, ще постигнем най-висшия си потенциал като хора и наистина ще разберем своята цел на Земята. Изключителен жив пример на състрадание, тя любящо и редовно изпраща материална и финансова помощ на бежанците, бездомните, пострадалите от природни бедствия и други нуждаещи се от помощ. Върховният учител Чин Хай, веган, получава любов и признание от различни организации, медии, правителства, отделни личности и много награди, като наградата за мир Гусин през 2006, смятана за Нобеловата награда за мир на изтока, наградата за световно духовно водачество през 1994, наградата Махавир през 2008, 22 февруари и 25 октомври са обявени за ден на върховния учител Чин Хай, почетен гражданин на Съединените щати и така нататък. И е удостоявана през годините с множество други награди и почести за изключителната си благотворителна и хуманитарна дейност.
и други. Извиняваме се, че не можем да покажем много други награди и почести, поради липса на място и време. Върховният учител Чин Хай, веган, почтително благодари на всички отделни личности, организации, лидери и правителства за цялата ви искрена, любяща, непрекъснато растяща подкрепа. Небесата да ви благословят завинаги. Ние, членовете на Международната асоциация, Върховният учител Чин Хай, сме също искрено благодарни за проявената от вас доброта. Желаем ви всичко най-хубаво. Истински глас в защита на красивите ни приятели животните. Върховният учител Чин Хай, веган, насърчава мирното, любящо хранене на растителна основа и предрича, наред с пробуждане на човечеството, за светостта на всички форми на живот, един мирен и славен, изцяло вегански свят, в който хората от животинското и човешкото царство живеят в почтителна хармония. Нейните инициативи включват раздаване на флаера «Алтернативен начин на живот», международните вегански ресторанти Loving Hut, компании за вегански храни, изделия от веганска кожа, Supreme Master Television, както и писма и разговори с влиятелни лидери на правителства и медии, участие в телевизионни конференции за климатичните промени и така нататък. Дали сме осъзнати за това или не, усилията й имат огромно влияние върху глобалното осъзнаване за начин на живот, който е в хармония с животните хора и как това доброжелателно съществуване може да донесе дълготраен мир сред народите и да спаси планетата ни от климатичните промени и бедствията. Върховният учител Чин Хай, веган, е пътувала по целия свят и е изнасяла лекции пред обществото и пред учениците си на разнообразни духовни теми. Сега ви каним да гледате първа част на тази просветляваща лекция, озаглавена «Бедствието започва от устата», част 1 от 6, между учителя и учениците, изнесена на английски, олакски, виетнамски и китайски на 26 декември 1992 г. в Сандимен, Тайван, известен също като Формоза. Supreme Master Chen Hai's lectures are not a complete meditation instruction. Please do not try alone. For free of charge guidance, please visit godsdirectcontact.org or contact any of our centers near you. Đêm qua ta mơ chăn gối hiền hòa, trầm thoáng hương đưa ngày đó mặn mà. Người còn bên ta, tình còn bao la, tình còn bao la. Mà chẳng tên lãng du. Em đi qua chuyến đò ơi à, con chẳng còn trẻ. Con sông đâu có ngờ ngày kia chẳng sẽ già. Em đi qua chuyến đò ơi
thiếu nợ mà sống không nhớ ra. Em đi qua chuyến đò lắng nghe con sông nằm kề. Trăng ơi trăng rất tệ, mày đi nhớ trông về. Trăng ơi trăng rất tệ, mày đi nhớ trông về. You okay? I think I'll come down there to go around. Okay. When you settle with the dust, then I'll come. I can also sit here, no? If it comes to that. Yeah, like this, people can see me better, huh? Or when I come down there, is better? Huh? Up there is better. Right. Okay. Em đi qua chốn này.就像你好好，温暖哈。好 ，very cold。I left my heart in sentiment. I left my heart in Taiwan. Em đi qua chuyến đò ơi à, sao em đành vội. Tôi xin lòng đá cội và đến theo gót ai. OK， 我念故事给你们听啊。你们喜欢听故事或是说啥 ？What do you want to do now with me at the last minute? Huh? What do you want? You always love me. This I know already. No need to repeat all the time. Huh? Hard to leave, huh? Yes, very. It's difficult to leave, huh? Everywhere you say the same thing. When I went to America, you said the same thing. And when you come here, you said the same thing. And you feel the same thing. And when I go to Singapore, they say the same thing. When the Singaporean people come here, they say the same thing. So this becomes a kind of, I'll say, spiritual mantra for the Qinghai group. Everybody repeats the same mantra, and it has the same effect. 那个很灵啊，英文怎么讲？linh là nó tiếng Anh nói bằng nhiều hơn. Linh á, linh nghiệm á. Nè, nè. Hả? Không biết hả? American citizen. When something is very effective, a mantra is very effective, you say it's limpid. No? What is it? Effective. Oh, I know that already. I like that song, but you don't have to play it every day. Huh? It gets boring after a while. Huh? And then when you meditate, you always... It's all right. That song has a spiritual candor. Huh? Like, I'm plain in the world and do not know where my original place is. This is not bad. Huh? But there's some kind of love story in it. Maybe not. Maybe he's talking to his master. Yeah. He didn't say anything about
passionate love. We just say, when you pass by here, this place becomes like a party, very happy. Yeah. So I will become a hotel. Let you rest for a while if you want to stop by. And another sentence he says, when you pass by here, don't hurry. Means stay for a while. Yeah. And I will become small stones and move along with your footsteps. Yeah, it's not bad, huh? Maybe he practices the Guanyin method, huh? Okay, I'm reading a story for you. Okay, all right. Translating Chinese or what? And the Koreans, do we have an arrangement? Korean people, where do they sit? Yeah, you have translation? Everything's okay? Yes. So I speak English, right? The one who understands English, that's all right. But the ones who don't understand English, do they have translation? They do? And behind there? Everybody has? Yeah? Yeah, okay. Now I speak English. Or should I speak Chinese? Arrangement for English, right? Okay. So we become English island here, huh? Đêm qua ta mơ theo cánh nhạn hồng, lạ lướt mây xanh, thanh thang trời lộng, một đời thong dong, một đời thong dong. Supreme Master Ching Hai, vegan, is a world-renowned spiritual teacher, humanitarian, and artist. To learn more about her compassionate life and teachings, please visit suprememastertv.com/master. All the creatures in this world, pigs, cows, or any kind of animals, such as ducks, chickens, etc., they all have their own life, and therefore they also love life and fear death. As Buddhists, children of the Buddha, we should not kill those living beings. The Venerable Thích Đông Khoa, vegetarian. Tomorrow on Between Master and Disciples. So this story is from the Buddhist sutras. The title is "The Disaster Begins from the Mouth." Long time ago, there was a lake, and in the lake there was a turtle, and outside the lake there were two flamingos. Well, a turtle and two flamingos, okay? They were friends. That year was there was a drought. The sun seems like it became hotter and hotter than usual. And all the grasses and the trees changed color, became a coffee color. Some kind of black magic. The most powerful daily prayer for any time and before meditation, which is the order from God, and Supreme Master Ching Hai shares with us by His blessed grace. We humbly worship, praise, thank, obey, and love God Almighty, the Most High, the greatest, for world vegan, world peace, and our soul liberation. We thank, love, praise the only Son of God, who is the ultimate Master for our salvation. We follow the teaching of all the saints and sages. We thank, love, and praise them, who are the representatives of God for our spiritual elevation.
Precious viewers, we thank you for your company for today's episode entitled Disaster Begins from the Mouth, Part 1 of 6 on Between Master and Disciples. Coming up next is Enlightened Living and Spiritual Salvation, excerpts from the Sutta Nipata, Part 1 of 2 on Words of Wisdom, right after noteworthy news. Please stay tuned to Supreme Master Television for more constructive programming. May you be lucky enough to receive initiation from a true living master and diligently follow their teachings. Be vegan, make peace, do good deeds, hell not reach. Our programs offer many languages. Please visit suprememastertv.com/schedule and suprememastertv.com/BMD. Chương trình của chúng tôi cung ứng nhiều ngôn ngữ. Xin xem suprememastertv.com/schedule và suprememastertv.com/BMD. Also, be sure to follow us on our socials: YouTube, Facebook, Getter, Instagram, LinkedIn, Nico Nico, Pinterest, Reddit, Substack, Telegram, Threads, TikTok, Truth Social, Tumblr, VK, and X, previously known as Twitter, in multiple languages by searching Supreme Master TV.